Инцидент между две леки коли стана днес около 15 часа и 30 минути на разклона за квартал Дивдядово. Катастрофата е между лек автомобил Саят и Опел. И двете коли са с шуменска регистрация. По информация на очевидци, причината за удара е неспазване на знак СТОП. За щастие, инцидентът е само с материални щети.